Лидерът на АТАКА и председател на парламентарната група на Обединени патриоти Волен Сидеров отказа семейството му да бъде охранявано от Национална служба за охрана. Това се разбра след среща в парламента между националист номер 1 и шефа на Националната служба за охрана Данчо Дяков. Дяков е предложил охрана на семейството на Сидеров заради нападението над съпругата му Деница от суданеца Мъжди Гандур. Въпреки инцидента, който се е случил, лидерът на АТАКА е отказал на Националната служба за охрана, което се случва не за първи път. Останахме на така разбирателство да имаме връзка и той да даде допълнителна информация, за да преценим добре дали има нужда от постоянна охрана. Чувствате ли се застрашен като председател на парламентарната група? Както виждате, той има ситуации, в които без да се чувстваш, се получава така, че има заплаха за теб, за семейството ти. Човек не може да предвиди какво може да се случи. Аз съм имал предложение за охрана и друг път. Може би преди 2 години и половина, пак тогавашният шеф на НСО, шефа на ДАНС, дойдоха при мен с така, извадки от интернет, където бяха посочени политически лидери от различни страни, включително и аз. И имаше заплахи за тях от ислямисти. Сидеров сподели също, че вчера депутати от АТАКА са ходили при Бойко Борисов, за да му заявят, че трябва да има реорганизация в структурите на Министерството на вътрешните работи. Темата е реорганизацията на МВР. Реформите, които там трябва да се направят. В тази връзка и моите колеги са търсили среща с Борисов. Аз също ще поставя това нещо, този въпрос на коалиционен съвет, който най-вероятно ще бъде в понеделника идващия. Защото това е тема за всички. Тук не става дума за фигурата на един или друг човек, става дума за работата на МВР. Вчера също в комисията по вътрешни работи изказах критични бележки, защото по целия този случай с залагането на убиеца има доста въпросителни. Има въпросителни към МВР в Русе, как са действали, как са оставили този човек да напусне страната, при положение, че той е криминално проявен. Защо още в тази област, там тази алея, където е станало това зверско убийство, няма патрулиращи полицаи? Защо е възможно такова нещо да се случи в един български голям град? Това са въпроси, на които МВР трябва тепърва да отговаря и да вземе мерките за реорганизация. Аз продължавам да твърда, че МВР се нуждае от реорганизация. Припомняме ви, че преди няколко дни Волен Сидеров коментира темата с оставката на Светозар Лазаров като национален координатор на партия АТАКА. Въпреки това, някои от журналистите в парламента, явно неосведомени, попитаха отново Сидеров по тази тема. Лазаров е пълнолетен. Той е пълнолетен. Той има много добри контакти с медиите. Може да го питате. Няма никакъв конфликт и никаква интрига. Но аз като цяло благодаря за изключителен интерес. Никога до сега медиите не са се интересували от националния координатор на партия АТАКА, на една партия. По този начин това е за мен така голямо ласкателство. Няма никаква интрига в случая. Господин Лазаров е човек с много сериозни качества. Той има виждания за реализация. Ние продължаваме да работим заедно и ще продължаваме. Просто функцията му на координатор на партия АТАКА не е единственото му амплоа в живота, така че няма просто никаква интрига. Волен Сидеров бе попитан и за развитието на случая с нападението от суданеца Мъжди Гандур на Деница Сидерова. Как аз да ви отговоря като аз самия, за да получа отговор на такива въпроси, пиша писма писмено и те ми връщат отговор. До момента те са ми отговорили, че този човек не бил много страшен, бил участвал като статист и подобни неща. Аз продължавам да смятам, че той не трябваше да бъде освобождан така бързо. Към него няма повдигнато обвинение. Той в момента е без всякаква мярка за наклонение. Не се знае къде е, може да не е извън страната. Моят адвокат започва действия срещу него като искове, но ако той е напусна страната, как ще го намерят, не е ясно. Така че моето недоволство е от бързината, с която той беше освободен, пуснат без дори да бъде задържан 72 часа прокурорски. Председателят на парламентарната група на Обединени патриоти добави още, че партия АТАКА има кандидат за министър на вътрешните работи и за главен секретар на Министерството на вътрешните работи.